За повечето от вас господин Александър Божилов не е популярна муцуна. Извинявам се за израза, Сашо. Но той е един от хората, който винаги е бил до нас със своята дейност, със своята подкрепа, не само в благотворителната дейност, която ние успяхме да реализираме успешно през тази година. С негова помощ беше изграден и беше пуснат в експлоатация кабинетът в манастира Свети Георги Зографски в Атон. Моля за вашите аплодисменти. Държа да подчертая, че тази негова дейност е съвсем доброволна, направена от душа и сърце, и освен всичко, което той пое като ангажименти, като разходи по осъществяване на тази дейност, без изобщо да има някакви претенции, господин Александър Божилов дари на манастира Свети Георги Зографски цялата периферия, цялото оборудване, периферията на нашия стоматологичен кабинет, и по този начин наистина даде възможност смело да заявиме, че в момента на територията на тази българска светиня има един съвременен европейски кабинет. Наред с това, господин Божилов застана в един много труден момент и без да търси някаква афиширане, даде възможност да реализираме един прекрасен проект. Повечето от вас може би го познават лично, защото наред с неговата основна професионална дейност, той извърши една друга благотворителна дейност в един малко по-отдалечен период от време, свързан преди всичко с възможност да отговорим на изискванията за това нашите практики да отговарят на съвременните изисквания за стерилизация в поплавиране. Български зъболекарски съюз, неговият управителен съвет, награждава Александър Димитров Божилов за принос към дейността на Български зъболекарски съюз. Моля за вашите аплодисменти. Вълнувам се много и пропуснах още нещо да кажа. Реализирането и новата визия на нашето продължаващо следдипломно обучение в частта национални форуми до голяма степен се дължи и на неговата лична подкрепа и участие. И макар че той винаги предпочита да седи в по-заден план, няма как и така публично се афишира на форума в град Хасково, където беше осигурил, обезпечил не само осъществяването, но и наградите на едно студентско съревнование. Надявам се, че че господин Божилов ще продължи така да набира време, средства, усилия за нас и винаги да вървим заедно, да си жив и здрав от сърце. Уважаеми господин председател на Българския зъболекарски съюз, дами и господа дентални лекари, благодаря ви за наградата. Аз не съм толкова добър оратор като доктор Миланов, затова си позволих да напиша и да прочета няколко думи. Най-напред, позволете ми чрез тук присъстващите да благодаря на цялото съсловие дентални лекари за това, че ми дава възможност да работя и да бъда полезен. През всичките 20 години, в които извършвам поддръжката и сервис и ремонт на зъболекарски машини, съм се старал да налагам качество, което смея да твърдя е конкурентно и ми е донесло много лоялни и признателни клиенти. В последните години полагам сериозни усилия за да изуча възможностите за отстраняване на всякакви проблеми, свързани с финната дентална техника, и мисля, че постигам сериозни успехи. Гаранционният сервис на Автобан и Рънес, който ми възложи Столична
столична колегия в качеството си на носител беше израз на огромно доверие, което надявам се да оправдава. По тези причини и поради факта, че обичам работата си, бях много развълнуван от поканата да стана част от делегацията, която посети нашия манастир Зограф в Атон с дарителска цел. Решението ми да се присъединя към дарителите бе в отговор на признанието, което получавам от вас и разбира се на желанието ми да помогна, както и да се докосна и доставя нещо от себе си в тази свята земя. Искам да използвам повода и да поканя тези от вас, които имат нужда от ремонт на турбини, на конечници, без значение в коя част на България работят. Заповядайте, обадете се на фирма Технодента. Фирма Технодента има електронен магазин, чрез който денталните лекари и колеги техници могат да пазаруват дистанционно. Ние сме на разположение и ще им помогнем с каквото можем. Уважаеми доктор Миланов, отново ви благодаря за гласуваното доверие и оказаната чест. Благодаря също и на доктор Гладков и управителния съвет на столична колегия за коректното партньорство. Не бих искал да пропусна да благодаря за подкрепата на моята съпруга, на дъщеря ми, която работи при мен, и на малкия ми син Никола, който днес има имен ден, който ме накара да се гордея с него. Още невръстен, когато на прощапулника избра за лекарската турбина. На всички пожелавам много здрави успехи през новата година и весели празници. Честито и на имениците. Благодаря ви за вниманието. А сега, уважаеми колеги,